Родителството е свързано с събития, включително и това, че майка ти е подарила еротично списание. Люба, имаш мега яка история. Историята за плейбоя е страхотна. Стефан беше първи клас и пожела плейбой. Купих му го. Не се оказа това, което очакваше. Така че поставите децата в странна ситуация, в която в крайна сметка ще се окаже, че плейбой е просто нещо забранено, което искаш, а не нещо чак толкова важно за теб. А в книгата разказваме, че от 10 до 25 ние сме в един такъв пуберитет, в който имаме нужда от статус и от уважение. И той много често става през нашите познати, през нашите връстници. И ако нищо е забранено, ние си мислим, че това е начинът, по който съзряваме, начинът, по който сме успешни, което няма нищо общо. Люба, браво за избора, браво за това, което си направила. Най-важното е, благодаря ти, да не лъжем децата. Какво значи плейбой? Списание, в което красиви дами без дрехи се радват на мъжко внимание. В това нещо лошо има ли, когато го кажеш на дете? Не мисля, но детето губи интерес. А във втората книга за родителство ще откриете моята история пък с Теди, когато големия син, когато стана на 11 години и видяхме, че е гледал порно.